Здравейте, изключна гледате. Сега сте на Дарио и съвсем на хора. И ще мълча до сега. О! О! Аз съм професионалист, само ги почнах. Само да почна. Пускаме пак. И здравейте отново, аз Митко и ще тролваме хора. Това е изрече се бореше. Значи. Тролваме сега хора. Трол. Видях преди малко колко хора тролнах. Ето пак почваме да тролваме. Един гигантски. И вече сме 1200. Мощ едно. Енджадна тут, мощ едно. Митко, виж какво направи. Тихо, че тук тролваме хора. Две клечки още. Фум. Каквото. Нали да тролнахме 23 човека. Аз кефа, защото колко хора убих. Сега не ми показва къде е портала. Сега съм убил нарочно. И се върна като тролна на някакво голям. И отново сега. Тук виждаме един голям и правим план да го прецакаме. Трябва да станем обаче мъничко по-големи. И само да му видя лицето, да не се гъчка толкова и му кажете чао. Фум! Какво ви казах, бе? Ох, то сме взе точките. Ще го изям и аз тос. Ох, то се върти в кръг. Тъпите хора само така правят. Колкото. Ние сме професионалисти и пак ще направим няколко точки. Пум! Ах, нещо не ми върви този път. Ще се върна след време. О, здравейте, отново тронахме един голям. И докато пусна клипа, можах да си взема точките. Но ще убием ето този. И ще му вземем неговите точки. И после ето този ще убием, който се опита да ми взе точките. Това е върхът. Само гледайте как се трова, учете се от Митака БГ. Това е върхът. По-добре от вас БГ. И така, абонирайте се за мен. Чухте ли, бе, пичове? Сега няма да спирам клипа. Ще се постарая да стана супер голям. Това беше чист късмет. Как се изплаших, че могат да ме убият. Голяма работа. Сега ще отстраним ето смоник. Куча. Бейбе.
Хуча. Гледайте как се троват големи. Вау! Аз не мога да спра. Факта! Нали, как всички станали? Това беше очевидно, че ще умра. Трябва някой, който ме спалва до него. Например, тези точки да ги взема и отивам да убивам някой. Гледате ли? Сетус. Ох, не го видях, че се завъртя. Отблях се някъде. Добре, като видя някой голям. Здравейте отново! Тук видяхме доста големи. Да се надяваме, че ще ги пречукаме. Щук и пирони. Например, като е този тук. Не го видя, не го оцелих. Или пък 528. О, гледайте, изядоха ни. Добре. Добре. Ще ги намерим те, ще ги изядем. Големите. Не. Нещо се отслабих. Станаха доста слаб. О, на кого съм? Аз съм професионалист. Лист. Никой не е по-добър от мене. Малко музичка. Няма да го кача. Гледайте колко съм добър, бе. Кой ти казва, че го качваш в твоя канал? Ох, те с паразити. Днеска цял ден слушам само паразити по телевизора. Може да се случва. Мамо! Как тъй става себе? Не мога ли някак си сам да играя? Тогава не съм получавал това удовлетворение да изем някакъв голям. Все мъничък бях. Но това време свърши. И май пак ще се завърне, като гледам как бягам. Да, това време се завърна. Митко е върхът. По-добър от Митко няма. Митко е върхът. По-добър от Митко няма. Нали бе, Васко? Аз съм по-добър. В загубите. Няма проблем да съм по-добър. В загубите. Няма проблем. Прецакваме големите пишлета. Какъв малък се буснах нарочно. Добре, хора, аз мисля да свършвам. Ще направя още 2-3 игри и ще спирам клипа. Чан.
Я. Митко, кажи ми по-добра ферма, която би измислил с такъв спален. Ами, зависи. Никаква. Нали? Какъв спаунера? С такъв спалнер. Какъв е спаунера? На мишки. Ето виж. Невъзможно да стане такава ферма. Ето гледай. Добре, след малко ще видя. Видя ли, че ще става? Не, мамо. Сега ще Сега ще стоим мъничко. командвам. Само мъничко ще пораснем и отиваме да гоним някакъв голям. Ето виж, че става. 3. След малко. Ма убия. Най-големият ми рекорд е 15 000. Ама на компютър спрямо 23 000. Помощ! Помощ! Откъде дойдохте? Мангусти. Ох, той пак с тези мангусти, някаква фобия сигурно има от тях. Митко, ти разбра ли, че тук има два смога? За сега са появили два Да. смога. Що? Що са се появили? Да не си ги извикал с праднята си. Да, това направи. Да, с мишки прав не става. То би уже... О, само Робекса. Еми, ще спустим още 3 минути и спирам. Дами и господа. What the fuck? Тук трябва да построим портала и да отидем за мини. Не, това не е предпоследната игра. О, гледайте клювка съм добър, бе. Fashion Challenge. Да го запалим. Само да ви кажа, всички, които гледате, искам да се абонирате за Митака БГ. Снимката му е някакво цветенце, не знам точно как се казва. Абонирайте се. Много трудно ще го намерите. Аз съм най-известният. Много лесно ще ме намерите. Да, бе, аз го търсих 50 години. Да, ама аз като ти го написах и го намерим. Не, да. Напишете ми Митака БГ Фортуне и ще го намерите. Не снимам всяка програма, аз снимам с телефон. Така че няма да ви е трудно. Единственият начин да го намерите е да напишете Митака на български и после служете БГ. И то нали така се търси? Да, ама си написал Митака на български. Това проблем ли имаш? Голям. Виж, какво? Не трябва всичко да е на английски. Прави два прилепа има тука. What the fuck е? Драконуша. О, сладовско драконуша. Той е дошло тук да ме цунка. Ще цункам аз тебе. Така, драконуша. Добре. Така, не се да го унищожаваме. Аре, ма фрасни Как са. направих ефектите? Сега ще го причукам с един удар направо. О, как ще умра в този бе? Ами, добре хора, това беше... Не, това беше предпоследното. Това тук вече е последното. Толкова съм добър. Не. Да погледна нещо. О. Ми добре, хора, това беше последната. Това беше последната игра от мен и до нови срещи!